съм Саския. Аре те мръднеш. Кажи нещо за канала. Кажи нещо за канала. Аз съм хайби Саски. Мръдни, искам да седна. Бягате от камерата. Бягате от камерата на господарния фил. Как се промъква? Кажи нещо за канала. Subscribe. Едно бдекс. Той е много се бие. Значи, Алекс, Алекси и Фейсбук. Сиваме запорник Петков. Моя гей партньор, братон. Сега е следващия. Това е добро. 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 Това е добро.